Здравейте хора, също се обем на Assassin BG и му име е Светослав. Ало? Снимам, пускай си. Окей, само секунда. Да, снимам. Да, снимам, обаче план. Да, бе? Колан ли? Не, план ми е такова, разбираш ли? Сървър? Да, бе, да. Аз създадох. И как? Чак само се прекръстя. Сървър се казва GG. Ама с главни букви ли? Не, с малки, без отделно. Айде бързо, че ботовете почнаха да стават големички. Идвам. Опа, не създай, бе. И да, хора, между другото... Какво? Снимаш ли? Ама чакай, пиш ми, че е ненамерен. В Европа ли си? Еми, ти ми кажи, че трябва да сме в Европа. Аз съм Assassin BG и тук до мен е... Виктор Ангелов. Хората и също ще снима и сигурно ще има линк в описанието за неговото видео на Небулус. Аз на тебе кой ти е на последно място? На мен ми е Зета. На мен е някакъв друг. Акварис ми е сега, Силикон. Аре, отиди, къде да се срещнем? Ти бяхте сега си на вътре. Ето те! Да, Виктор, видях се. Чакай да го изям това. Елате по-бързо. За какво? Че сега ще се съединя. Да ми дадеш маса. Не, аз съм... Не! Аз щупих си главата. Хора, малко е луд. Но... Не, такова. Ей, аре малко по-полека, зетичка. Както вика, нали знаеш кой вика така? Какво става тука, бе? Чакай малко, сега ще дойде да ми дадеш маса. Няма да да. Бе. Какво става тука, бе? Какво става? Бай, тъпата кома шарена! Тъпия създател, дето е създал тъпия бот. Какво става тука, бе? Тези ме ли? Чакай, че ще се метна в тебе. Дай малко. Стига толкова. Чакай още малко. Да. Окей. Толкова има много скин между другото. Изяш ми була. Сега докато е на парчета. Къде? То и аз съм на парчета. Това е проблема. Това е проблема за зрители. И двама була сме на парчета. Да. Дай му. Жигули, бе. Викам жигули. Отивам при Небула с бомбата. Окей. Бе, това е на първо място. И бе, сега ще изям. Ще съм много якич. Гони я. Дай си бебета с маса. Ще изям. Чакай, аз ще изям. Не ядяш, моля те. Заплюзвам си я вече. Добре, ще ти дам малко маса,
Гледай го сега, той се разсърди. Как сега се изял, а ти не ме чуваш? Голям праско. Нищо, излизам от съва и си влизам наново. Ама този, нали? Не. Що? Аре, кажи какво казва. Как? Ти сега нарочно излезе, защото аз съм най-големият ти. Много добър приятел. Не, защото исках аз да изям. И нарочно ти я изяде. Как се казва? Верата. Не те лъжа. Бъди спокоен. Им вътре. Дани, господа, този клип е със съдействието на... Не, наистина, този клип се получава за сега доста готин. Освен ако Асасин и не се беше разсърдил. Аз не съм се разсърдил, просто исках аз да я изям. И бях достатъчно голям, че да я изям. И ти изведнъж дойде и ми изяде. Чак само нещо те питам. Как си го пишеш това да проц? А? Как си го пишеш това отдолу да проц? Това ми е таковата. Кланът, в който съм. Аз имам да убия втория. Но си е бола за теб. За мене? Не. И ще покажем това се е бола за теб. Видяхте. Ти си тук мамелет. Аз пък теб не. Виж, че съм до тебе, бе. Дай едното да го изям. Айде, да си дам малко масче. Стига, бе. Окей. Само като гледам твоя Вектор и тебе, Виктор, Чакам те за маса. Чакай малко да изяме тоя. Светло гоня сме. Светляк? Дай малко масичка. Опа, без да искам грешен бутон, наистина. Не те лъжа. Ето, видяхте. Къде съм? Дивизор подготвя. Ето. Още не мога да взема. Земя, бе, можеш. Ето, изяши това долу. Стига. Да, съм на последния някъде. Брат, гонят ме. Само заредих се, манафака. Бързо изяжда! Защо бе, момче, бе? Защо бе? Не ли? Не,
Гледай колко е бързо. С ебола. Чакай, има възможност да изям един, който е доста бърз. Кой? Чакай, че си Охо, възможност да стана един първите. Много е яко да снимаш на телефон. Ти къде си, бе? Аз умях. Аз съм малко между другото. Спирам клипа. След малко ще спирам клипа и не след малко точно сега. И да, хора, беше ми много приятно. Тук до мен беше Светослав Славов. и чао.